Добър ден на всички! Ето днеска приключихме с присаждането на косата. От тях всичко пресрещнахме, взеха ми от автогарата, хотел от тях всичко, яденето, много хубаво работят, качествено, без проблеми. Заповядайте на тази хубава клиника. Значи, аз съм много доволен. Кой има, има хора, дек ме познават, знаят, че няма коса. Сега от всякъде имам коса и много добре се чувствам. Благодаря на Бога. Айде, чао!